По отношение на политиката спрямо Република Северна Македония, аз мисля, че ние се намираме на един етап, в който трябва да организираме на първо място нещата си вътре, тук като координация между различни институции. И в тази връзка на нас ни предстои приемането на един, може би, писмен документ ще бъде, който ще дефинира задачите на различни институции и организации по отношение на това, което ще се прави в бъдеще на Република Северна Македония, така че да бъде постигнат един системен подход и да бъдат ясно разписани задачи, отговорности и така нататък, за да може да се очакват добри резултати. Надявам се, че в Република Северна Македония ще протече също процес на консолидация по отношение на това, което ние можем да направим в позитивен смисъл, защото, за съжаление, докато ние така или иначе разполагаме с някакъв национален консенсус тук по отношение на Северна Македония, при тях той не се вижда много ясно. Там има една партия, която е отворена за диалог с България, колкото и труден да е този диалог, и друга, която е против. И смятам, че значително по-улеснени ще бъдем, ако ние там успеем да имаме за партньор държавата Северна Македония, а не отделни партии, защото там има обратимост, евентуално риск от обратимост, който се заявява открито. Надявам се, че до това няма да се стигне. По отношение присъствието на консула ни в Битоля Димитър Иванов, аз не мисля, че това би трябвало да бъде проблем. Той не се е опитвал да се намесва в работата на комисията и ако тя наистина е независим орган, няма кой как да й повлияе. Нейните работи трябва да бъдат открити и в този смисъл би трябвало да се прецени и че българския генерален консул може да присъства на това място. Ние не сме погледнали на неговото присъствие там в негативен план.